Вижте само тази реклама! Това е новия вкус на лава бер пуканки. Хелоуин! Аз го кръстих Blood Feast. Заради тази кръв. Но ще е яко. И ще се покаже най-дразнещото нещо, което може да се направи, когато се говори с приятел. Да, това ще бъде добро. Сега черепа иска да ви каже нещо. Вижте колко много лава бер пуканки. Има още в плика. Само, че той ще ги разсипе. Не. О, вижте какви Това не сме го видели. Нека видим на какво имат вкус тези чудеса. Интересни са. Препоръчвам, опитайте ги. Готини са. И ще ползвам чистачката! Ако искате малко, отидете в магазин. Няма да правя някакъв giveaway, защото си нямам идея как се прави този giveaway, но моля... Просто пуканките са много вкусни. Трябва наистина да ги опитате. О, да. Вижте този мозък. Имат вкус на малина. И не забравяйте. Human Separator. Да, у нас е чистачка на истинска. Но това е. Това е голямо колкото мозъка на братовчет ми. Дразнищото нещо е. Казваш здраве на приятеля си, говориш за стила Брейнрот, отваря се кенчето и почва лок през цялото време. Просто казваш, нека ти кажа как се получава Strawberry Elephant, отваря кенчето и лок и затваря, защото му е свършила батерията. Само да си лока спрайта. Не забравяйте да си купите лава бер пуканки.